Знаете ли, че хората, които предпочитат черния цвят, обикновено не обичат да изпълняват заповеди? Това са мъже и жени с много големи стремежи, любители на свободата и най-вече на приятелството. Те са много сензитивни в чувствата, особено лоялни и искрени в отношенията с хората. Обикновено това са характеристики на хората бунтари. Така че, ако имате такъв човек в семейството ви, съветвам да го пазите, защото той може да е следващият спасител на родата ви. Интересен факт за тях е, че тези хора също са много неактивни в социалните мрежи. Те рядко сменят профилната си снимка. Не качват сторита, не пускат публикации, не се отбелязват абсолютно никъде. И това не означава, че този човек е асоциален, скучен, а повече от всичко това е човек, който има достатъчно голямо самочувствие. За тях не е нужно да има показност, за да получават одобрение от другите. Обикновено същите тези хора не обичат да присъстват и на семейни срещи. И не взаимодействат с хората, имат малко приятели. Те не са такива, защото са неприятелски настроени, а защото са разнопосочни. И именно за това тези хора са с ниска толерантност към лъжата и лицемерието. Нещо, което е много изобилно днес сред хората.